Друго нещо интересно няма. Добре, с кой крак сега да видим? С десен, окей. То всъщност това е по-екстремно от самия скок. Стоян Велчев. Така е. Ето момент е така един от най-интересните. Готов ли съм? Когато прецениш, мога да скачаш. Сега. Мисля да скоча до колко? Давай. Максимум до 50-60 метра. Айде бе, машина. Да скачам? Дай!